безопасно! Това е мотото на днешната инициатива, организирана от Национален алианс за работа с доброволци. Днес е 12 август, скъпи приятели, Международния ден на младежта. Играйте и се обичайте безопасно. Имате сериозни поводи да го направите, след като получихте толкова много презервативи. Презервативите във всеки отбор всъщност показват кой колко добре се е справил в 6-те игри, които днес 6-те отбора играха. 6-те изпитания, през които преминаха.